Живеем в консуматорско общество, в което постоянно по различни начини се повтаря, че трябва да следваме модата. Да сменяме дрехите си с нови всяка година. Повтарят ни, че модел телефон от преди 2 години вече е стар, вече е демоде. Не можеш да се радваш, че го имаш. Че дизайн на новата кола днес ще бъде стар след 10 години. Телевизии, социални мрежи, експерти от всякакви области правят всичко възможно да ни внушат, че постоянно имаме нужда от нещо. Че едва ли не нашата стойност като хора се определя стойността на това, което купуваме, на нещата, които притежаваме, на това колко често подменяме продуктите, които използваме. Често си казваме, че много от нещата, правени преди години, са в пъти по-здрави от това, което се произвежда днес. Примерите са много – климатици, телевизори, компютри, коли и така нататък. Каква е идеята за консумеризма е тема за цяло друго видео. Днес искам да ви покажа един добър пример как техника от миналото може да оцелее 10 години, стига ние да се грижим за нея. Даваш контакт, въртиш и пали. Мам сонди, катализатори, раути. Да. От 78-ма година. 78-ма? Да. И добре, и какво си карал? Камиони, мотори, карал ли си такива? Мотор съм карал. Да. Ява. Иш. След това купих това е. Москвичът. Да. Един червен москвич имах. Купих го. Карах го него до 82-ма година. Да. И след това го продадох. Купих ладата. И ладата си остана, ето е до ден днешен. И след това това москвич не е от Карло. От Батимата. Да. Нали се сещаш кой? Да. Добре. И как реши сега това москвич? Той го остави тук и го зацепи. И аз викам един ден, мога да го просни шурито. Викам Иване, дай да го дрижим. Да го направим на пикап. И влязо ми отзад гаражът, ела да видиш какво става. С шлафовете, так, на нивото на стъклата. Върти, мръти всичко. Калниците са си оригиналните, всичко си оригинално, нищо не е сменено от него. Да. Само зад нека пак, дето там вече в стоп, които ги направих така правите, бяха така. А да ги направих правите. И тогава вече почнаваме. Режим, заваряме. И е така го направят ми москвич. Да, ама защо решиш, че от москвич на пикап? Защото като иде на кърът, той ми е по-удобен. И така го ползвахме. Дия натоварва като и на кърът с едно. Доем, сваляме го, оправяме го. Колко дърва сме прикарали с него? Пълниш вътре. Направо е с двучите одем и тук оттатък на екъна. Там като одем на екъна, там ги режем и те бяха такива китути.
се решиме, отрязаме го, направяме го, да. Отив в Пловдив на Технотекст, той трябва да мине. Mm-hmm. Одобриха го, дадоха ми документите, отидох в КАТ, оправихме всичко и си. Да. Тие са си има номерата. Вижте коя година е произведена, тогава до сега, да. Тамо, само Юрка не ядени. Да, това е. И вучите. Е, ви си ги поддържате, аз знам, че ви вучите, си... той си ги направя. Да поддържа всичко, да. Насякъде с него? Насякъде, лоши коли няма. Лоши жени има, ама лоши коли няма. Има лоши собственици. Да, и лоши собственици. Дето не ги поддържат, разбираш. То малко трябва на тая кола. Както на жената ти трябва грим, така и на тая кола и трябва ласка. Марините са много от немска каска. Много са дебели и здрави. Близо са 2 мм. Значи 2 мм. От войната? От войната, да. Така е казано, така съм чул. Да. От войната са събрани немските каски, притопени са и са направени тези автомобили. Двигателът е 4 цилиндра. По патент на BMW. Значи това е руското BMW. Значи руснака е откраднал патента от германеца, от BMW-тата. 318 или 316 или там някак. И той даже се вижда как е леко под наклон, като на BMW мотора. Най-характерното за тях е да има един малко груб външен вид, разбираш, по-грубовати са. Тя не може да погледни този да. Москвич с тая Kia. Да. Виша, да. Помени тук формата. Със сигурност. Казват им на руските коли, че са дявани с теслата, разбираш. Грубо, обаче здраве на пътя. И лесно за обслужване. Mm-hmm. Характерно за москвичи. Ето специфичен звук. Никоя друга кола го няма това. Е това точно. Усещаш ли го е този звук? Дрънк. Е това си е характерно за москвича. Това си мое просто... Това видео реших да споделя с вас кратка история за това как едни хора, чрез любовта си към колите, успяват в продължение на 45 години да поддържат своя автомобил и да разчитат на него ежедневно. Въпросът е, защо днес не се правят коли, които да издържат 45 години? Защо трябва да сменяме телефона си с нов на всеки 2 години? Защо дрехите ни стават демоде толкова бързо? Всъщност, кой определя какво е модерно и какво не е? Защо пък другата година не могат да не се върнат грубите форми на автомобилите, като тези от старите руски автомобили или така наречените дялани с теслата дизайни на старите автомобили. Темата за консумеризма със сигурност ще я разгледам по-подробно в друго видео. За сега ви оставям с топлите чувства от дядо Дочо, сина му Петър и тяхната любов към автомобилите. Ако ви е харесало видеото, ви моля да го споделите, да го харесате, да се абонирате за канала и да, ще се видим скоро. Пожелавам ви весело посрещане на 2021 година и това е от мен. Чао!